Здравейте хора, аз съм Шпионина и днес ще изтеглим томболата наново, защото другия победител се отказа. Нека заредим коментарите. 18 коментара. Кресфул е победителя, новия, нали? Във втория реших да спечели Фул Брадва. Сега ще видим кой ще спечели Фул Брадва. Да, и Муди ще спечели Фул Брадва. И да, хора, това беше от мен. Не. Чай само пак да намерим ето го. Така, му вземем скайпа. И да, хора, това беше от мен. Аз бях Шпионина и победителя дано да се радва. Ще има още томболи, 25 абоната ще има пак томбола и чао!